Здравейте на всички и днеска ще кажа една история, свързана с 99 нощи в гората. Не знам как е на английски, честно казвам не знам английски. Всички знаете Ленът и в новото обновление се появи и Сова. А, Казват, има слухове, че Ленът е бащата, а Совата е майката. И сега ще ви кажа, той ще ви разкаже тази легенда. Легендата е, че когато е имал катастрофа в самолет и е паднал, имаше 4 деца. Баща и майка. Децата се загубиха в гората и т.е. се таковаха в някакви мазета, които трябва да ги търсим. А Еленът и майката взеха и тези, които ни нападат от време на време и започнаха да правят опити. Даже по картата има лаборатории, където са правили опити. И след това, като са завършили тези опити и експерименти, чудовищата са станали толкова силни, че за да не ги нападнат, те започнаха да се подчиняват на Еленът. И заради това те ни нападат. Защото бащата им казал така да правят, защото ние отиваме там да спасим децата. И бащата просто казва на тях да направят така, защото защитава своите деца някак. Но това беше от мене. До други срещи.